Ама не може, ти не говориш. Прости. Окей, аз започвам да снимам клип след 3, 2, 1. Здравейте на това, който гледа този клип. Аз съм Фостифок и днес ще оцелявам с мои приятели. Виктор, Жулян, който е за малко АФК и Маджик. Както ми виждате, 4 сме. Кой ще събира дърво? Аз. Айде да почваме. Айде да намерим някой селце. Аха. То е най-важното. Не е най-важно селце. Най-важното е да си направим къща, където да оцеляваме безопасно. В селцето има къщи, много вилиджери, където ти дават много неща. Чао, защото аз излизам. Еми карай. Значи ще останем... Значи трябва да останем само 3. Как се спира той бе, Жужи? Интересно начало на клипа. Аз отивам да събирам камък. Аз съм направил крафтинг тейбъл, който... Аз вече направих крафтинг тейбъл, няма нужда. Това скайп ли е това? Какво е? Затворете, бе! Готово. Интересно начало на този клип. Интересно начало на интересен клип. Бабата на Жуси говори по скайп. Имаш ли такова, кирка? Тук има кол. Има кол. Знам, аз после ще го събера, събирам камък. Аз събрах 3 праси такова. Този! Гледай го, има... Бутуш. Къде е взел бутушите? Сигурно не убил. Да. Колко епизода ще правим? 1? 10. Ама нали знаеш, че този сървър не е много безопасен, както се казва. Така че нека да направим само 1, обаче голям. Не, ще правим 10. Добре, Аз снимам 15 минути. Аз снимам 20 минути. Добре. Как този къвто, като няма микрофон, пак снима? Всички сме новаци сега. Никой няма над 100 абоната, така че всички сме новаци. Аз нямам канал. Невероятно. За първи, втори, трети, четвърти, пети път снимам с някой. Той снима с мен. Имам 3 абоната, ама аз имам 6 абоната. Хора не след... Какво е това? Ако съберем поне 50 харесвания, може да направим втори клип. Аз отивам да търся диаманти. Чао. Отивам да търся диаманти. Да. Ние още не сме почнали диаманти. Какво? Аз много често намирам диаманти в първи епизод. Ние преди си направихме пак сървър, обаче някакви лапета влязоха и го такова. Ми вярвам, защото... И се опнаха и развалиха ни цялата къща. Да, този сървър не е моя, е на този Виктор. Вика Катор. Добре. Как ми махна меча? Дай ми меча. Благодаря. Интересно ми е дали публиката ще ви чува. Ще направиш да не чува. Еми да. Какво е да? Не знам. Аз вече купая и търся диаманти, 6 на 4. Аз имам повече абоната. Честно, това ми е втория геймплей, който снимам. Защо пишеш на английски и на български едновременно? И той не знае. Нали е умен? Пиши и на английски и на български. 6 е 4. 6 плюс 4 е равно на 10. Не. На колко е равно? 6 е
Ш. 6 е равно на Ш. Проваля ми се клипа с него. Не, 4 е Ч. Окей, еми да. 6 започва с Ш, 4 започва с Ч. Какъв е проблема? С колко ли е минал матурите? Дали изобщо е минал матурите? Аз съм сигурен, че е минал с... Аз тази година ще имам матури. Аз ги минах. 6, 6, 6, 5. Не, ама чакай ти кой клас си? Пети, бе. Аз ще ставам 7. Аз 7. И да, и той става 7. Иначе ние с Магик сме еднаква възраст. Ще ми ще щупи кирката. Ти на колко си години? Аз съм на 13 и той на 13. Мислих, че си на по-малко. Знам, това Аз съм на 11. Тук може да има даймонд. Човек, аз почти такова. Аз още малко... Аз съм на нивото на диамантите. И чувам лава! Чувам лава! Аз почвам да правя къщата му. Знаеш какво видях? Кажи Знай. какво видя, брат, кажи какво видя, брат. Овце. О, и аз. Кажи какво видя, брат, кажи какво видя, брат. Овце. Само една. Аз преди ги убих, обаче се самоубих. Що почвахме. Кажи какво видя, брат, кажи какво видя. Никой, брат. Тус песен е една от най-тъпите. Защо? Тук е. И стара. Охо. Там виждам една планина. Да отидем там да живеем. Аз търся къде е тая лава. Ако има лава, има мина. Ако има мина, се намират по-лесно диаманти. Ние миналия път, когато оцелявахме и той още първия път си намери 4 диаманта, направи си дъма меч, всичко си направи. Аз сега ще съм човека, който ще намери първи диаманти. Нали знае, че аз не търся? Аз търся място за такова. Аз търся диаманти. Като направя къщата, кажи ми да те тъпам. Оля, аз нямам храна и съм на 4 сърца и половина. И аз се направи на мирно, докато Кравка. се установим. Не, за по-трудно ще го направим. Крава намерих. Има и ни даде две. Горе? Втора овца. Абе, на мен ли ми лаги? Какво става? Не, малко и на мен. Значи сервера на лаги, не аз. Що На я? мен не ми лаги. На мен ми. О, да знаеш, че трета овца, готово легло. И намерих място за къща. Аз Чакай, снимам бе, и пак чакай, не ми малко лаги. са. Аз също снимам. Оля, някой ме звъни. Даниел, може да го добавиш? Не знам. Той ще тръгне с нас. Оле, аз съм на малко живот, пък ще умра. Аз ще умра от Видя? глад. Аз ще умра от глад, ама ще намеря диаманти първи. Не ме интересува. Още една овца. Имам 4 вълна. Я добави данните. После. Като свършим тогава. Оле, ще ме млади. Фоски хоп. Аз събирам айрон. Има 3 вълна. Абе, той човек бързо. Виж колко ачивменти мина за колко бързо. Пак чувам лава. Ох, трябва ни такова месо. Аз съм на 3 сърца. Намерих лавата, супер. Намерих Оле, лавата. виждам го. Той си пече неща. Той си пече неща. Абе, дай нещо на нас. Пазима! Моля, този магик нещо си пазима. Зомби ма преследва. Сериозно? На 3 сърца съм. Човек, аз се бия с Андермен, аз съм на 2 сърца. И пак го победих. Абе, този къде ходи, бе? Къде Аз идвам при него, той бяга от мен. Мята